аз мога да ти предложа след няколко минути, сам вече самостоятелно, като асоцииран член на Комисията за защита на потребителите в Пловдив, да извърша проверка в друг обект, туристическа агенция, тъй като напоследък много се говори за туристически агенции и за проблемите, които създават на своите клиенти, така че ти обещавам, ако имаш желание и ако госпожа началника на регионалната инспекция, Комисия за защита на потребителите няма нищо като възражение срещу мен, аз сам да извърша една проверка в една туристическа агенция в центъра на града. Добре, благодаря ти, Румене. Ще те включим отново да видим как сам се справяш като инспектор от Комисия за защита на потребителите. Ще те включим след малко отново в предаване. Ето сега продължаваме с още една проверка от още един вече ваш служител. Румене, здравей! Камерен, здравей! Да, нека да ми оформят документите като официален инспектор в Асоциацията за защита на потребителите в Пловдив. Намирам се пред офиса на туристическа агенция. Както казах, года и за туристическите агенции на Пловдив се говорят повече лоши, отколкото хубави неща. Но искрено се надявам, че ако има няколко черни овце в стадото, не означава, че всички хора, които се занимават с такъв вид бизнес, мамят клиенти си. Здравейте, моля ви, представете се най-напред. Добър ден, казвам се Тодор Тодоров. Сте собственик на туристическа агенция. Не съм на туристическата агенция. Трябва да кажа име. Не, ако може да не го кажете. Добре. Ами от 16 години сме на пазара. Лицензирани туроператори и турагенти по новия закон. И сега аз ви влизам на проверка. Заповядайте, водете ни. Ето, инспектор Бахов влиза. Добър ден, не се притеснявайте, не съм въоръжен, шегувам се, разбира се, неуместно за да ви предразположа. Ако за момент си представите, че аз съм инспектор от Комисията за защита на потребителите, кой е първият документ, който трябва да ви поискам? Значи първият документ, който ще ми поиска, това е лиценз. Айде, ако обичате лиценза, моля ви сега. Лиценза е тук. Да. Трябва да стои на видно място. Значи лиценза трябва да стои на видно място в офиса. Под лиценза е застраховката за 2012 година. Имате я. Тя е под нея, тя също е задължителна. От него отстрани е новият документ за касовия апарат, който е вързан с НАП. Това са трите документа. Ако правилно ви разбирам, ако в момента си платя стойността на екскурзия до Коста Рика, където съм решил да отида да ловя такива големи риби камене, съответно в момента, в който ви платим и издадете необходимия документ, в НАП след броени секунди ще регистрират моето плащане. Надявам се. Аз не знам НАП. Касовия апарат лицензиран, трябва да има връзка с НАП. За НАП нищо лошо, да. За НАП нищо лошо, за НАП, разбира се. Няма никакъв проблем, да. И проверката продължава. Проверката продължава. Значи, следващия важен документ, който трябва да се покаже, когато влезе клиента, значи, освен лицензите, които ги имаме, ние трябва да му покажем оферти за това, което той представлява. Значи, при нас нещата са 95% онлайн. Той каза, искам да отида в Турция. Ние имаме възможността, показваме му абсолютно всичко необходимо, което имаме в момента в Турция. Значи това са промоционални цени, в момента имаме много намаление, много добри цени, това всички тези неща му ги обясняваме. Тъй като значи, кризата е навсякъде криза, тези хартиените материали вече почнах бавно да намалят. Значи, на монитора му се показва на човека хотела, който ще бъде, показва му се всички необходими неща, които ще тръгнат. В следващия момент правим му с един предварителен договор, показвам. Моля ви, предварително ти договор, ако обичате. Опитвам се да се държа като инспектор, ако правилно разберете. Да, в момент само. Значи, това е, само момент, че... Изведете си очилата. Така. Това са договорите, които правим с клиентите. По всички закони по закона за туризма. Значи ние правиме този договор, пишем го на клиента, всички атрибути необходими ги има в този договор, който има изисквания. Представяме този договор, тук има всички условия за неустойки, за всичко това, което трябва да защитава клиента. В следващия момент вече, значи ако има необходимостта от някакво авансово плащане, също се плаща, издава му се, ако необходимо касова бележка и фактура, няма никакъв проблем в тази цялата насок. Сега, другият атрибут, който е важен и който го имаме тук, значи това са лицензиите на компютрите, което също е важно да се представи. Имаме такъв документ за лицензираните софтуер, с който работиме. Продължаваме насетне. Значи друг важен документ, който се изисква, който вие трябва да изисквате, да, е регистъра за рекламациите камени. Така, това е много важно. Регистъра за рекламациите, който ние имаме, за радости нямаме рекламации до този етап, което е... Завиждам ви. Да, и аз се завиждам.
Значи, следващия момент, това са тези касови бележки, които ги даваме на хората, ако нещо имаме някакви други проблеми. Тук имаме акта за рекламации, които евентуално може да ни се напише. Всичките тези необходими неща ние ги притежаваме и ги представяме на клиентите. Така, в момента, в който те харесат някои от нашите предложения, значи ние виждаме цени, представяме им нещата, оттам насетне никакъв проблем. Прав им път в хубавия смисъл на думата. Много ви благодаря. Аз отново ще дойда тук и ще ви направя още по-обстойна проверка. Искам сега на всички, които ни гледат, влязох, проверих, изисках всички необходими документи в наличност. Хората могат да бъдат спокойни, но Камен, искам да те предупредя, ако си решил да пътуваш някъде в чужбина, сега вероятно си разбрал, че не е толкова просто. Но в същото време не е просто и е малко сложно на пръв поглед, защото трябва да бъде сигурно. Така, значи нещо важно искам да се сподели. Ние, освен с така наречени групови туристи, които правим екскурзии нагоре-надолу, работим много добре и с индивидуални туристи. Значи бизнес пътувания, предлагаме хотели над 130-40 хотела в хиляди хотела в целия. Добре, сега ви моля, наистина, когато ви поканим в студиото, да разкажете за тях, за да не ме обвинят в скрита реклама. Благодаря ви. Проверката приключва успешно, документите ви са изрядни и пак ви казвам, Камене на теб и на всички, които ни гледат. Когато отидете в обществена туристическа агенция, изискайте всички тези документи, за да останете с изключително приятни впечатления и отново да се върнете там, откъдето сте тръгнали. Добре, благодаря ти, Румен. Не мисля, че е добър този съвет, който направи колегата Румен Бахов към зрителите, към всички нас. Да, разбира се. Защото може би заради това възникват и основно проблемите с провалени екскурзии и така нататък. По принцип, какви проблеми вие констатирате при туристическите агенции?